Everybody, everybody, let's get into it. Get stupid, get it started, get it started, get it started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started. Това кръщелника да говори. Пешо калибрата. Питър. Пешо калибрата. Това е захара, GGL от овчета, аз съм WD. А това е хладилник. Порождено име съм Васко. Хладилник, жаба, прасе, майка пингвин, брус, сасачи, елин пелин, грозде, джибра с вино, елен. Нещата почнаха от 8 за 9 клас, когато разкрихме алкохола с нашия выпуск и моите приятели. Много лош, не знам, аз не съм лош човек, аз съм много добричък по душа. То е по рождение По сме... рождение ние от още от 8 клас. Така сме се събрали. Надявам се да, някои и да има нови посети. О, не. Не, там започват, те първо започват. Тук започва безкрайно. Имам пороци, както всеки друг човек, може би късежно в излишък. Задръжките ли не са много високи? Ами, надявам се само с хубави, защото вече тъпо. Не знам. Боровец! Само веднъж не си спомням какво се случи, обаче за щастие никой друг също не си спомня, тъй че... С някои се гордея много, с някои изобщо не се гордея. Естествено съм горд с абсолютно всяка история, която имам, защото те ме изграждат какъвто съм и да, съм е бати пичарата, как няма се гордея. Винаги. Историите са бомбасти, зависи. Аз никога не мога да надмия Иван Стоянов. Колкото я се опитвам, той просто е сложил някаква града, в която никой не може да надскочи. Благодарим на Иван. Черпа 4 черни чили с чеп, чесън и чили сос. Питаш ли чили като чили личи, че си адски прост. Черпи чепка кос, че като цяло вече вечерям само учебни с гарнитура от речник и Магданос. Don't worry about it, people will walk you through a step.